Само да питам Ани нещо. И също хора, аз съм Womber Bear и тук при мен е Алекс ВГ. И днес играем Minecraft Pocket Edition. Много съм гладен. О, овса! Аз овса. Пиле! Отивам да го убия. Ти имаш храна. Аз ще убия това пиле. Аз имам. Аз ще убия това пиле. Пилок. Аз да кънтях камък. Махни го това, бе. Умри, бе! Умри, бе! Кристо, махни го това, бе. Така. Първо ще си поставя леглото, за да легне на Нанко. Ето така. Поставям го за Нанко. Ние сме в училището. Затова ако се чува някакво много лошо, не му бийте. Да, време е да си направим workbench, който не го знам къде е. Един workbench. Телефонът е мой, обаче дадох на него и просто той снима сега. Понеже аз за разлика от тебе мога. Ние имахме английски. Току-що, затова, ако е много пренаселено, съжалявам. Не сурова, бе, аз имам камък, бе. Ти сега се надруси с това. Не говори така, бе. Ти сега се надруси. Ще се надрусваш. Аре, тук ще се направим. Ще се направя където искам. Нема. Не, я не съм. Не, я не съм пушил. Разбира се, че съм. От наргиле кой не е пушил? Пуших си, бе. Наварях. Спаса, бе. Дръпна Фил през прозореца. Дръпна Фил през прозореца. С един мой приятел намерихме на улиците една цигара и се скрихме и я запалихме. Аз съм пушил трева, това не е нищо. Един мой приятел пушил на кака половин цигара. Коя пуша трева, бе? А пушат трева, бе. Ами трева, бе! Трева, бе, бата има трева. Скрия се у кенефа. Бата е шекензам. Не скрия се у кенефа и оп. Не говори, бате е кикензам. Скрия се у кенефа. Къде? Наванка. По-убав. А да видят всички цигани. Той е тук. Шо си серам при комшиите? Ние там щехме да купуваме къща. Къде е? При комшиите ли? Да, бе, там е при Лена и бата. Обаче много скъпа. Колко? По 69 хиляди. Баш 69 хиляди. Къща, бе, човек, не е кола, не. Това е цяла къща. Не, нашето не е къща, е апартамент. Скачи, знаеш ли за тала? Не, апартамент. Вие сте под наем. Не сме под наем. Ти като не знаеш. Къде е в апартамент? Омага! И аз живея в къща, бе. Какъв апартамент те гони? Бати лъжеца, бе. Аз искам да ти кажа, че и аз не живея също в къща, не живея в апартамент. Бати лъжеца. Ти си лъжа. Извинете, че чувам, но той ме принуждава. Сега съм виновен, бе. Ще не видим. Бедна ми е фантазията. Не знам. Три вратили, бе! Чупи малко! Да идиот съм, бе! Нали?
Аз се мигава. Само малко. Кристо, какво изпрегаш, бе? Направи малко по-голема. Чекай де. Не е лесно да си копал Pocket Edition. Яко игра на компа. Хора, аз ще направя и на компа регистрация. Пичове, искам само да кажа, че в моя канал, който е Светата Троица, вече ще се качва по-рядко, понеже възникна някакъв проблем, не мога да качвам. От компютъра най-често исках да качвам, но за съжаление и при него нещо му стана и се бъгна. Не бе, още врати направих. И при него нещо стана и доста жестоко се бъгна. И да, общо взето, това е важната информация, която искам да знаете. Аз там нататък ще правя клиповете, защото Кристо сега сме на училище и в училището снимаме. Разбрахме вече. У дома ще снимам я. Светната тролица. И да ви натупа. Да бе, ще ви натупам. Най-вече тебе. Да. Какво си мислиш? Не имам нищо. Светната тролица е тук да се набие. Троица е тук и ще те натупа. Знам. И ти ли си се абонирал за моя канал, бе? Само ти ли? Аз казах и на моите приятели да се абонират. Абе, бил е. Така. Това нещо. Хора, аз ще направя 10 минути, защото много нямаме интернет и не мога в момента. Трябва да пазя. До пекарницата, па ме мързи. Никога не трябва да се мързелива мързи. работа. Ай! Кристо! Оф, Кристо! Гошо е! Гошо! Майката. Гошо! Абе, ти е идиот! майката си чаже от тия. Дойдем тук, Кристиан се правеше много властен. Кристиян са пъте. Пенчо. Ще се прави много властен, бе. Кой властен? Не, Георги. Че си дошъл тук и се прави много властен. Какво, бе? Тебе не ме страшно. Кой спре властен? Ето, леп ще го измам главата и ще го... Идиот смотан. Да не говори да зависи в трета вечер. Ще направя стълби. Е така едно слабче. Не, 6 кобълстон. Супер силни. Да, бе, нови съседи. Жоро, новите съседи само вика. Само и аз си купила един трак и вика. Кимо менгере. Кинго менгере. Така. Ваучка, вау. Ваучка, вау. Мога да снимам и на зимни игри, Може да направим зимно приключение. Да, може да направим зимно приключение с приятелите ми. Да се прибера. Но не трябва да се креща зимно приключение, защото ще излезне копирайт на Shadow Hex. И той ще си иска авторски права и ще ти дадат този страйк. Аз кръстих едно зимни игри. Зимни игри може, но не трябва да е зимно приключение. Защото ще копираш Shadow Hex и той може да си поиска авторски права и да ти дадат един страйк на канала и ако при 3 страйка канала ти бива изтрит. Аз нямам нито един страйк. Опа, остана и да имам. Никой аз не хейтвам, така че остана па и да имам. Как да си го кръста? Не знам, зимни забавления може. Да. Ама може па някой друг да го копира. Няма никой друг, който да прави зимно забавление.
Ай, той сигурно ще го е кръстил зимно забавление, а не зимни забавления. Ей! Той че смачкам бе, ще изкарам през прозореца. Дага-рага-да! И смъкна руката джи. Snoop Dogg! Дага-рага-да! Мериш ти устата на Джини и на кокошки. Пушка си ти. Хари, стига си 1000 километри гдаш, бе. Не дай си свински. Тони! Тони! Ще идеш ли да ми купиш от сладкарницата един дюнер, бе? Беге! Ще ти дам 2 лева. Аре, бе. Рестото остава за тебе. Рестото остава за тебе, бе, Тоня. Айде, бе. Айде, бе, Темерут. Айде, бе, Тони. Моля. Добре. То, пичове, това ще е всичко този епизод. Надявам се да ви е харесал. Ако е така, можете да го харесате, да оставите по един коментар и да се абонирате за нашия канал, за да не виждате всеки ден. Благодаря, че бяхте с нашите следващи. Чао и до нови срещи!